Утре от 19 часа в Младежки театър Николай Бинев можете да гледате Трите феи и Спящата красавица в изпълнение на детска вокално-театрална формация Таласъмче. Сценичната адаптация по приказката на Шарл Перо можете да гледате и на 31 май. Съвременният прочит на тази пиеса е, че родителите искат да направят всичко за своите деца, което е нормално. Искат да имат много таланти, но тези таланти пък трябва да бъдат развити, от което следва, че децата нямат никакво свободно време. И в крайна сметка, когато става на 15 години, нашата спяща красавица избира най-големия дар – почивката. Трите феи са главните героини в спектакъла, които от началото показват как те ще са екскурзоводите на публиката, ще ги заведат в светът на приказките. Но после съответно нещата се объркват и се развива действието. Вижте! Кралицата! Доста е възрастна, но все още е толкова красива. Разбира се, тя ми е кръстелница. Грация! Майка лично ме покани. Нямаше как да откажа. Ето го кралят. Този детак. Той е един от най-умните мъже на своето време. Най-умният. Зимокръстница. Какво пък толкова? Спектакъла е правен преди 10 години. Беше съвсем друг като прочит, съвсем друг беше като разказ. Децата бяха съвсем различни. Поколенията се сменят. И ценностите, така или иначе, колкото и да говорим, че не са преходни и че са вечни, има бит, има надежди, мечти, които се променят. Така че спектакълът е променен изцяло, съобразно с децата, с които ние работим в момента съвременно. Децата в тази формация се учат и да пеят, и да имат опит на сцената като артисти и съответно двигателната култура, която ще ги доведе пък до нещо по-интересно като движенческо решение в танците. Чудя се! Откъде изведнъж се появи това дете? Как откъде? От феите! Феите! Най-хубавото е, че изпитваш щастието, да развеселиш другите, да покажеш, че и ти можеш. И също така тук е мястото, където можеш да си развиеш своето въображение и да покажеш, че не само възрастните могат да правят хубави спектакли. За мен това е мястото, където мога да бъда себе си. Обичам да играя на сцената. Да направим пишно кръще! Най-голямото тържество за всички времена! Трите феи ще станат кръстници на нашата първа! На нашата единствена дъщеря! Трите феи и Спящата красавица, действително отново пак се връщам към сценария. Е прочетен по нов начин от нашия режисьор и решихме, че това е мюзикъл, който отново може да бъде чут и от възрастните. Не забравяйте, че ние направихме този мюзикъл не само за децата, които във времето и след време ще се спомнят много от нещата, които са казали като артисти днес, но ще си ги спомнят като пораснат. А ние възрастните трябва да си ги припомним. Някой трябва да ни ги припомни. Както майка Тереза казва, най-добрите учители са децата. Най-добрите учители са децата и наистина, какво ни казаха те в този репортаж, че не само възрастните умеят да правят добри спектакли, да се слушаме в думите им.